أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам събитията, които са се случили по време на битката при Табук, по време на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Написано е, че по този повод една жена, която се споменава, че също жените са допринасяли жертви, каквито и жертви са могли, са принесли в полза на ислама. Те принесли финансови жертви, като представили бижутата си на светия пророк салалаху алейхи салам. Хазрат Муслим Ауд разказва, е написал: битката при Мута, всеки в сърцето на всеки един мюсюлманин е имало да, в съзнанието им е било да задоволят желанието на светия пророк салалаху алейхи салам. Дори жените казваха на своите съпруги и деца, на своите съпруги, че станете и отивайте, бийте се и застанете рамо до светия пророк салалаху алейхи салам. Така, това обаче не било всичко. Всички мюсюлмани били изключително загрижени да защитят светия пророк салалаху алейхи салам от всякакъв вид вреда, и включително жените. За това те призовали мъжете си да тръгнат редом с светия пророк салалаху алейхи салам в тази битка. И един от сподвижниците, който бил излязъл по някаква задача, се върнал у дома, когато светия пророк салалаху алейхи салам напуснал Медина с армията си. Този сподвижник се върнал у дома след известно време и в отсъствието си той искал много да види жена си, т.е. да и се порадва. Когато се приближил до дома си, видял жена си да седи в двора, и когато се приближил до нея, за да я поздрави, тя го отблъснала. Объркан, той я попитал защо така се отнася с него. И така, след като се виждали след дълъг период, тя казала, че първо
трябва да отиде и да изпълни дълга си, तो वाक़या पेश आ गया। а след това да се тревожи за всякакви прояви на обич. रूमी И затова спътникът веднага яхнал ताकतवर थी с जैसे आजकल коня и се присъединил към мюсюлманската армия. एक छोटी सी फौज लेकर इतनी बड़ी हुकूमत के मुकाबले में जाना पड़ा। मदीने में बहुत थोड़े मुसलमान थे और फिर इर्द गिर्द के लोग भी इकट्ठे नहीं थे, लेकिन अगर वो इकट्ठे होते भी Според събитията, मुकाबले में उनकी कोई हैसियत नहीं थी। след приблизително 15 до 22 спирки по пътя, जब इस्लामी लश्कर रवाना светия пророк салалаху алейхи ва салям तो वो सहाबी जिन्हें रसूल करीम пристигнал в Табук. वापस आए। По-късно नई नई शादी हुई थी। एक अरसे की जुदाई के बाद जब वो अपने घर में दाखिल हुए, джамиите са били построени на सीधे उसकी तरफ गए, различните места, होना चाहा, मगर включи- उनकी मोहब्बत का जवाब които включват उनके सीने पर जोर से दोहतड़ मारा और पीछे धक्का देकर कहा, खुदा का रसूल तो मैदान जंग में गया हुआ है। които са били на различни места. खुदा की कसम जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बखैरियत वापस नहीं आ जाते, मैं तुम्हारी शक्ल तक नहीं देखूंगी। वो सहाबी उसी वक्त घर से निकल खड़े हुए और मदीने से 3 मंजिल के करीब फासले पर इस्लामी लश्कर से जा मिले और फिर उसी वक्त Това са били онези хора, करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम които са подлагали своя живот वापस लौटे। пред всякакво изпитание без да се замислят. मौके पर अपनी जान को बिला दरिया И खतरे में डाल दिया। когато и да се е наложило да потърсят жертви बल्कि जब भी कोई за исляма, те са били готови винаги, по всяко време. Записано е в малко по-в пояснение. बहरहाल की तफसीलात में मजीद ये लिखा है Според разказите, светия пророк Селам मुताबिक 19 मुकामात पर приблизително от 15 до 22 спирки са направили अपने साहबा से и пристигнал в Табук. पहुंच गए। И така по-късно са основали и построили различните джамии по различните места, अलबत्ता बाद में इन където मसाजिद तामीर की светия пророк салалаху алейхи ва салям е спирал по пътя към Табук. तो मोरखीन ने Тези места से ये तफसील включват и местата различни, इन जगहों के नाम भी които са записани около 17. 22 तक बयान होते हैं। सीरत इब्न इसहाक और इब्न हशाम में जिन 17 मुकामात पर मसाजिद बनाने का जिक्र किया गया है वो ये हैं: जू खुशब, फैफा, जुल मरवा, रुका, वादी अल कुरा, सईद, हिजर, सदर हौजा, जुल जीफा, शिक तारा, अलबतरा, अला, जातुल खितमी, अख्तर, Според едно предание, че Хазрат Букмабир Амир споменава веднъж по пътя е записано как светия пророк Селам е заспал през нощта и се събудил на следващата сутрин, когато слънцето започна да изгрява. Светия пророк Селам е казал: Билал, аз не ти ли казах да ми напомниш и да ме събудиш за сутрешната молитва? Билал отговорил, че о пророк на Аллах, и аз като вас съм бил обзет от съня. И след това светия пророк Селам заповядал на армията да тръгне и след известно разстояние спрял, за да извърши сутрешната молитва, след като направил 2 раката сунат и така направил молитва колективна с другите और सहाबा को नमाज и продължил пътуването си, докато सारा दिन और सारी रात не е стигнал до Табук, но यहाँ तक на следващия ден. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक पहुंच गए। इस अरसे में При लिखा
при пристигането си до Табук, Светия Пророк Селам се обърнал към мюсюлманите, казвайки им реч, която им е държал, че книгата на Аллах е най-голяма истина и че праведното слово е най-правилно и твърдо. Той казал, че най-добрата религия е тази на най-правилната книга е Коран, голямото напътствие на пророците и най-добрата практика е практиката на Мухаммад ﷺ и най-възвишеното слово е споменаването на Аллах. А най-лошото е, че не е на очите да си слаб, а в сърцето да си слаб. Най-доброто обещание е, а най-добрите дела са тези, извършени с твърдо убеждение и тихо, докато най-лошите са нововведенията. Най-доброто напътствие е това на пророците, а най-добрата смърт е да бъде да умреш като мюсюлманин. Най-добрите действия са полезни. Най-доброто напътствие е това, което се следва от пророците. И най-лошата слепота е слепотата на сърцето. След това Светия Пророк ﷺ е казал, че горната ръка е по-добра от долната ръка. По-малкото количество, което е достатъчно, а по-добро от по-голямото количество, което води до невежество, и най-лошото покаяние е това, което се прави непосредствено преди смъртта, и най-големият срам ще бъде в деня на страшния съд. И Светия Пророк ﷺ е казал, че някои хора ще закъснеят за петъчната молитва, а други ще бъдат толкова скъдни в споменането на Аллах. Той каза, че сред най-големите грехове е лъжата, най-голямото богатство е богатството на сърцето и най-голямото препитание е праведността, най-големият разум е страхът от Аллах, най-добрата дума е тази, която установява увереност в сърцата, най-лошата храна е да се храниш с храната с правото на бедния, и най-лошата печалба е лихвата, неприятната поезия, т.е. глупостите, нецензурните думи е от сатаната, а алкохолът е напитката на греха. Светия Пророк ﷺ продължил да дава напътствие на мюсюлманите по различни други въпроси и след това е казал, Светия Пророк също е давал напътствия в различни случаи и е казал, че о Аллах, направи на моя джамаат да бъдат от праведните. Веднъж Светия Пророк съм казал, че най-добрите хора са тези, които яздят животните си или тръгват пеша в служба на Аллах, докато най-лошите са онези, които рецитират Божията книга, но не изоставят невежеството си и не действат според книгата.
Светия пророк салам, искате ли да ви дам едни напътствия, които едни от най-добрите хора са тези, които се грижат за своите животни и ходят пеш или служат в служба на Аллах, а най-лошите са онези, които рецитират книгата, но не изоставят своите пороци. Записано е, че след като светия пророк селам пристигнал в Табук, той изпратил писмо до римския император, Ираклий, който бил в Хомс. Когато Ираклий прочел писмото, той наредил на пратеника да се върне и да съобщи на светия пророк, че го приема. Той обаче не можел да изостави империята си и дори изпратил малко пари. Когато светия пророк бил информиран за този отговор, той казал, че Ираклий не е казал истината. Записано е, че до Хосрос са били изпратени 2 писма. Едното го призовавало да не спира народа си да приеме ислама, а второто, изпратено по-късно, го канело да приеме ислама. Когато светия пророк селам стигнал до Табук, водачите в околните райони са се оплашили и онези, които някога са кроили заговори срещу светия пророк селам, сега се страхували за собственото си оцеляване. Така са били изпратени 2 писма до Кесар, до Хосрос. Са били изпратени 2 писма. Едното го призовавало да не спира народа си да приема ислама, а второто е било изпратено по-късно, като го канел да приеме ислама. Когато светия пророк селам стигнал до Табук, водачите в околните райони се оплашили и онези, които някога са кроили заговор срещу светия пророк селам. Сега се страхували за собственото си оцеляване. Те се явили пред светия пророк селам, молейки за мирни договори.
Например, водачът на Айла, район близо до Табук, поискал мирен договор от светия пророк салалаху алейхи ва салям и съответно светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил да бъде изготвен договор, който да гарантира безопасността на хората от Айла и околните райони. Мирен договор бил сключен и с хората от Макна, които били предимно евреи. След това били сключени договори с Джарва и Азру, които се намирали близо до Табук и гарантиращи тяхната безопасност и защита. Във връзка с битката при Табук се споменава и за експедиция на Хазрат Халид бин Валид към Вакайдар бин Абдил Малик и светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Халид през Раджаб 9 хиджри с 420 мъже към Даума Ал-Джандал, който бил крепост и град между Сирия и Медина и на 400 км от Табук. Вахдар бил водач на Бану Кинда и бил християнин, но Аллах бил информирал светия пророк салам, с битката Табук се споменава за един случай, в който Хазрат Халид бин Валид и Абдул Малик, светия пророк салам, изпратил Хазрат Халид бин Валид през Раджаб 9 хиджри с 420 мъже към Даумал Джандал, който бил крепост и град между Сирия и Медина на 400 км от Табук. И Вахдар бил водач на Бану Кинда и той бил християнин. Но Аллах бил информирал светия пророк салам, че той ще пасе животните си през нощта и че тогава
мюсюлманите трябва да го заловят, докато е изкарал животните си на паша и да го доведат при светия пророк ﷺ. Следователно, когато Халид бин Валид се приближил до крепостта, той видял Уакдаер отвън, точно както светия пророк ﷺ бил казал, че ще бъде. Мюсюлманската армия се приближила и превзела Уакдаер, докато братът на Уахайдар се съпротивлявал и в крайна сметка бил убит. Хазрат Халид бин Валид разияллаху предложил на Уакдаер мир и защита, като го отвел при светия пророк ﷺ, при условие, че той осигури победата на мюсюлманите на Даума Ал-Джандал, с което Уакдаер се съгласил с гаранцията за мирен договор и Уакайдар се съгласил да отвори вратите на крепостта за Хазрат Халид бин Валид. И по време на тази експедиция мюсюлманите получили 2000 камили, 800 пленници и 400 верижни резници, 400 коня. Уакайдар бил представен пред светия пророк салалаху алейхи ва салям, докато носил кръст и копринени дрехи. Виждайки светия пророк салалаху алейхи ва салям това, така и той се е поклонил пред светия пророк ﷺ, но светия пророк ﷺ му наредил да не го прави и Уакайдар бил освободен и светия пророк ﷺ сключил мирен договор с него, в който също се споменавал, че Уакайдар е приел ислама по време на Табук. Е записано, че един от сподвижниците е починал и е бил погребан в Табук. Други сподвижници са пожелали и те да бъдат погребани в Табук по начина, по който е бил погребан този сподвижник.
हज़रत खालिद के साथ उकैदर के लिए है जिसने इस्लाम कबूल कर लिया और बुतों से अपना ताल्लुक़ तोड़ लिया। उसने इस्लाम भी कबूल कर लिया था, इसके मुताबिक तो तोड़ लिया। ये अहकाम दूमतुल जंदल और इसके गिर्द गिर्द के लोगों के लिए हैं। हमारे लिए वो ज़मीन По време काबिल ना हो, मजहूल ज़मीन है, बे आवाज़ ज़मीन, असला और ऊँट और किले होंगे, जबकि तुम्हारे लिए शहर के अंदर अंदरूनी हिस्सों की खुशबू записано е, че един от сподвижниците е починал и е бил погребан в Табук, मिलेंगी। बाकी जिन но други сподвижници са आवाज़ ज़मीन होगी, пожелали जानवरों को गिना नहीं जाएगा, तुम्हें तुम्हारे जानवर चराने से नहीं रोका जाएगा, तुम वक्त पर नमाज अदा करोगे, पूरी ज़कात दोगे, и те да бъдат погребани в Табук तुम्हारे लिए सच по начина, по който е бил погребан този сподвижник. गवाह है। Един сподвижник разказва, че е видял светия пророк салалаху алейхи ва салям, Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар да копаят гроб на починал сподвижник. काश इस दफन होने वाले की जगह वो Светия пророк салам бил слязал в гроба, करते हैं। докато Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар रसूलुल्लाह му предали тялото на починалия. आधी रात के वक्त उठा तो मैंने लश्कर के एक तरफ आग की रोशनी देखी, चुनांचे मैं उसकी तरफ गया कि देखूं वो क्या है। तो क्या देखता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर Докато бил в Табук, और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ангел Гавраил дошъл при светия пророк салам и го информирал, че друг негов сподвижник, और ये लोग Мавия Музани, हो चुके е починал в Медина सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम и казал, че светия пророк салам трябва да отслужи покойната му молитва. को आपको दे रहे थे। В видение на светия пророк салам бил показан करो बस इन दोनों Муавия Музани да лежи на की मैयत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में दिया, आप повдигнато походно легло मैयत को कब्र में रखा। и той видял редици ангели, докато отслужвал покойната молитва. फारस फर्दा अन Светия मैंने इस हाल में शाम की है कि मैं इससे пророк салам попитал как този сподвижник е достигнал този ранг. तमन्ना की कि काश Гавриил отговорил, че това се дължи на любовта му अब्दुल्ला दुल към сура Ал-Ихлас, ये भी छोटे ही थे कि उनके वालिद глава 112 от свещения Коран. उनके चचा मालदार थे। उस चचा ने उनकी किफालत की, हत्ता कि ये भी मालदार हो गए और उनका कारोबार शुरू कर दिया उनके साथ। और उन्होंने फतह मक्का के बाद इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। जब इस्लाम कबूल कर लिया तो उनके चचा ने उनसे सब कुछ ले लिया, सब कुछ छीन लिया, यहाँ तक कि उनका इज़ार भी खींच लिया। कमर बांधने वाला कपड़ा Записано е, че когато бил в Табук, और उन्होंने светия пророк салам को दो हिस्सों में तकसीम किया се консултирал с своите сподвижници और दूसरे हिस्से को अपने ऊपर ओढ़ लिया। फिर ये मदीना आए, относно लेट गए, फिर रसूल следващото им नमाज पढ़ी। напредване. ये कहते हैं कि जब रसूलुल्लाह Сподвижниците отговорили, че ако светия пророк салам е бил инструктиран от Аллах да напредва, тогава те биха се присъединили към него. तो उन्हें अजनबी समझा। Светия пророк съм казал, че ако е бил инструктиран от Бог, रसूलुल्लाह тогава няма да се консултира с тях по въпроса. ने अर्ज किया कि मेरा नाम अब्दुल उज़्ज़ा है। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अब्दुल्ला जुल बिजादैन यानी दो चादरों वाले हो। फिर फरमाया, तुम मेरे करीब रहा करो। चुनांचे ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमानों में शामिल हो गए और आप उन्हें कुरान करीम सिखाते थे, यहाँ तक कि उन्होंने बहुत सा कुरान याद कर लिया। जब आप तबूक की तरफ रवाना हुए तो उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए शहादत की दुआ करें। आपने दुआ की कि ऐ अल्लाह, मैं उसके खून को कुफार पर हराम करता हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा इरादा ये तो नहीं था। आपने फरमाया, Светия пророк салам जिहाद के लिए निकलो, направил молитва जिसकी उसे по молба на един от сподвижниците,
че да бъде шахид, т.е. да бъде мъченик. И Светия Пророк е казал: аз се моля на Аллах, твоята кръв да бъде харам, забранена над неверниците и да падне на тях. Светия Пророк се помолил. Така сподвижника казал, че аз нямах това предвид. И тогава Светия Пророк му отговорил, че не се притеснява в това нещо. Дори човек да се разболее по време на битка по пътя на Аллах, когато излязъл и умре от температура примерно, пак ще се зачита за мъченик. И така той, когато починал, Светия Пророк е получил вест и са попитали ангел Гавриил за каква е тази любов между тях. Той е отговорил, че любовта му е била към сура Ал-Ихлас, Кул хуваллаху ахад, е рецитирал с голяма страст. Записано е, че когато бил в Табук, Светия Пророк се е консултирал с подвижниците си за следващото им напредване и сподвижниците отговори, че ако Светия Пророк е бил инструктиран от Аллах да напредва, тогава нямаше да се консултира към тях и те биха се присъединили към него. Тогава Хазрат Умар предложил, че римляните имат огромни армии и само присъствието на Светия Пророк в Табук ги е оплашило и че трябва да се върнат до следващата година, а междувременно да направят и по-нататъчни планове. Записано е, че Светия Пророк се е съгласил да се върне в Медина и е тръгнал, след като е останал в Табук 20 дни. И записано е, че Светия Пророк е прекарал общо 2 месеца далеч от Медина. И така Светия Пророк се е срещал с различни племена и се е договарял с тях, без да имат проблеми. Ще спомена събития в бъдеще. Сега искам да направя молитви за мир по света и молба към вас да се молите за мира по света. За ахмадите в Бангладеш, където духовници и противници на общността създават проблеми на нас. Аз се моля Аллах да защити всички ахмади от злото на тези лоши духовници и противници. Също ви призовавам за молитви за ахмадите на Пакистан. Нека Аллах ги защити в Пакистан. Има и голяма нужда от молитви. Ахмадите трябва да се съсредоточат към молитвите много. Също ви призовавам за молитви за палестинците,
които биват убивани, въпреки че споразуменията за прекратяване на огъня е решен, нека Аллах се смили над тях. Също за Африка, където в някои страни правителствата причиняват несправедливости, докато в други терористи причиняват вреди, които от своя страна се отразява и на Ахмадите. Аз се моля Аллах да установи мир, сигурност по целия свят. Ще отслужа и една покойна молитва на следния починал член. Мухаммад Хусейн, син на Мухаммад Исмаил от Рабуа, Пакистан. Той е оставил съпруга, 3 дъщери и 4 сина. Един от синовете му, Мухаммад Умран, е мисионер в Нигерия и не е могъл да присъства на погребението на баща си поради служба. И друг от синовете му, Мухаммад Лукман, също е отдаден на живота на вярата в служба. Мухаммад Хусейн е бил редовен в постене, в молитви, притежавал е много добродетелни качества, бил е и също муси. Той е бил начело в правенето на финансови жертви и е служил на общността в различни качества. Винаги началото на обявяването на годината на финансовите жертви, той е бил един от първите. Аз се моля Аллах да даде прошка, милост и да издигне положението му, да даде търпение на семейството му, особено на синовете му, които не са могли да присъстват на погребението му. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر